Радвам се, че отново сме заедно и през тази година. Това е нашия първи семинар за 2014. Честита и светла новата година! И когато казваме за много години, казваме се вечно. Да, за много години имаме тази осъзнатост, че ние сме безсмъртни. И вече. За осъзнатост трудно да кажа, но просто така сме свикнали, така се казва. Без да го осъзнаваме, да казвам. Без да го осъзнаваме. За много години. Да, и за много години аз как го чувствам сега, примерно. Днеска ми дойде да го кажем като проблясък. Много години в смисъл плодотворни. Много години, т.е. Да ги изпълниме със смисъл. Аз така го чувствам за много години. Т.е. имаш годините, имаш времето, дай им смисъл, изпълни ги за много години. Защото знаете ли, времето минава и си казваме, кога минаха 10 години, кога минаха 20 години. И на нашия семинар днеска ще започва една нова поредица. Опознай себе си. Спомните ли си, бяхме споменали ли малко и на нашите предни срещи, че ние не можем да се обикнем, да кажем така, или да приемем себе си, ако първо не се опознаем, ако първо не разберем дълбоко кои сме. За да можем да имаме правилно отношение към себе си, правилно отношение към това тяло, правилно отношение към живота, към другите, към ситуациите, нашите взаимоотношения с другите хора, с другите души. Казваме много души, малко като променим ударението, с другите души и с ситуациите около нас. Така че започваме една нова поредица, нова година, нова поредица от семинари. Опознай себе си. И първата тема от тази поредица, опознай себе си, е самоосъзнатост. И самоосъзнатостта е основата, защото тя е базата, която когато я имаме, ние живееме. А когато я нямаме, просто съществуваме. Съгласни ли сте? Защото виждаме и във Фейсбук и много други изрази. Някои живеят, а други съществуват. Някои живеят своя живот, други живеят живота на другите. Живота на другите, да. Това пък е също. Специално във Фейсбук. Веднъж влязох и не влизам повече. Това, което видях. Зависи как го използваме и Фейсбук, защото аз започнах Фейсбука само от гледна точка на тези семинари на Раджа Йога за познанието. Иначе аз нямах нито Фейсбук профил. Но знаете ли каква осъзнатост дойде при мен, че не е важно какво ползваме, а с каква осъзнатост го ползваме. Защото стана въпрос в момента и за Фейсбук. Защото във Фейсбук можеш да намериш много полезни неща, а можеш да загубиш и много от времето си. Значи, когато аз съм осъзната, вътре в мене има тази светлина, браво, има го това движение, има го това филтриране. Какво, докъде и колко. Кога влизам, кога излизам. И разбира се, по някой път се получават грешки. Виждам, че съм останала повече, но поне може със закъснение, пак идва осъзнатостта, спри и излез до тук. И знаете ли, така е във всичко, защото като отидем и в супермаркета, можем да изберем нещо, което ще помогне на нашия организъм, нали, ще направим една храна здравословна, можем да намерим и много вредни неща. Така че живеем във времето, където има всичко. Където има всичко. От една страна, от друга страна, много неща вече ги, как да се каже,
губят своята автентичност. Това, което ни го предлагат вече, да кажем така, е размито. Не ни го дават в същността. Дори да вземете, примерно, аз наскоро понеже имах проблеми с гърлото, не го знам на български, тук е салепи, една много, много специално, което като го пиеш, омекотява гърлото, като напитка, заедно с чайовете. И преди време, си спомням, преди години, го имаше в чисто състояние. Сега вътре слагат и пудра захар и не знам си какви други подправки, за да могат да сложат малко от това, което е полезното, а да вземат същите пари. И когато го правя, понеже аз го знам как изглежда, съм зрънца, които така после стават мекички, нали? И от топлата вода се разтварят, са много малко вътре. Но това има и трябва да се... Това мога да взема, няма го чистото. Така че имаме тази осъзнатост, в кое време живеем, в времето на печалбите. На всяка цена да спечеля. И в крайна сметка, ако целта е на всяка цена да спечела, нали, ако това е целта, ако това е подтик, аз със сигурност губя. Или ако това е подтика, на всяка цена да спечеля. И така, мисля, че сте съгласни за тази разлика между да живея и да съществувам, че основата е осъзнатостта. Защото сме го казвали в нашите семинари, не е важно какво правя, а как го правя. Когато сядам да сготвя, примерно, с какво настроение, с каква енергия, с каква осъзнатост го правя. Или ако не съм в добра форма, оставам ли време да се освободя от всичко ненужно, да си припомня коя съм и тогава отново да влеза в света на действието. И знаете ли, понеже излезе една необходимост да има водени медитации, които също да са в Фейсбук или в интернет въобще да могат на български да имат достъп всички до това. И докато го организираме и това технически да е налично, поне вие всички влизате в YouTube и слушате семинарите, нали? Ако можете по-често, слушайте и тази медитация, която е в семинара Закона на кармата, с която завършвам накрая, защото е малко по-дълга. И като думички просто, а после може и сами. То важното в един момент сами да започнем, без водене да правим медитация. Но в тази медитация е точно тази осъзнатост. Да си припомня кой съм, да си припомня кой е източника на чиста енергия, на тази жива енергия, на чистата духовност, за което не е необходимо време. Това може да стане за секунди. Въпросът е по-често да си го припомняме, преди да излезем в света на действието. Преди да започнем, дори преди да започнем да мислим какво трябва да направим през деня и каква ни е програмата. Да направим тези крачки, за да можем след това каквото и да правим, да го правим осъзнато. Или поне да се стремим да го правим осъзнато. И да имаме така в съзнанието ни тази отправна точка. Какво правя в момента, защо го правя, нали? И кой съм аз, защо съм в това тяло и каква е моята цел тук в материята, защо съм аз в тази материя. Да започнем с една кратка медитация и продължаваме. Да припомним и на нашите приятели, ако някой за първи път слуша този семинар и е първият, с който ще започне, че в Раджа йога няма определена, да го кажем, поза, настаняваме се удобно. Ние тук сме седнали, който иска може и на земята в позиция лотос. А тялото да е освободено от всяко напрежение, гръбнака е изправен, освободен от напрежение. Даваме време на тялото да се успокои, да се изпълни със спокойствие. И аз душата, тази вечна и безсмъртна енергия, се настанявам на моя трон зад центъра на челото. Хубаво е и през деня да правиме. Така забавно да го правиме, като едно забавление. Къде съм аз? На моя трон ли съм? Тук за центъра на челото. И оттам управлявам моето тяло, да, защото аз съм на своя трон, имам това прекрасно тяло, което го управлявам. Му давам енергия,
и чрез него се изразявам в света на действието. Така че нека и това през деня да си припомним и да проверяваме къде сме. Дали сме на нашия трон или сме заспали. Знаете, когато заспиваме и се схлузва. И трона свободен. Аз къде съм? Трябва да се потърся, за да се намеря. Да се намеря, да. И най-вече сутрин, нали, когато се събудиме, да потърсим себе си, да видим къде сме и да се настаним удобно на нашия трон. Тук за центъра на челото. Давам време да се освободи от външния и от вътрешния шум. От шума на излишните мисли, на излишните чувства. Настанявам се удобно в сърцето на тишината. И тук аз се срещам със себе си. С моята вечна и оригинална същност. Аз съм спокойствие. Спокойствие, което е пълнота. Спокойствие, пълнота, завършеност. Оставам в това състояние на дълбоко спокойствие, на пълнота, на освободеност. Аз съм свободна от всичко ненужно. Всички решения са вътре в мен. И в тази цялостност и освободеност аз се свързвам със своята вътрешна мъдрост. Освобождавам се от ненужни изисквания, желания, очаквания. Аз съм спокойна, силна, лека, освободена. И с една светла мисъл се срещам с моя баща, учител, вечен спътник и приятел. И тук, в тази свързаност, в този енергиен дом, аз, заедно с Божествената душа, се чувствам прекрасно. Тук, в Божественото спокойствие. Потапям се в океана на Божественото спокойствие, който отмива всичко ненужно от мен. Ме освобождава от всичко ненужно. Чувствам се лека и силна. Тук, в Божествената прегръдка, аз си припомням коя съм. Виждам себе си през очите на Божествения баща. Виждам своята светлина. Аз съм енергия, чиста, светла, безгранична. Аз съм спокойствие, чистота, любов, блаженство. Оставам в тази свързаност, тук, в тази среща с Божествената душа, в този дом, изпълнен с блаженство.
Държайки тази осъзнатост, леко по леко се завръщам отново на моя трон. Тук за центъра на челото. И съм готова отново да се изразявам в света на действието, чрез това прекрасно тяло. Хубаво е по някакъв такъв подобен начин. Всеки от нас си избира начина, който му е най-близък. Но е хубаво така да започва денят ни, защото Васия това казва. Да, можем дори да вярваме, че сме енергия, че сме вечни и безсмъртни. Трябва да го почувстваме. И кога го чувстваме? Кога го чувстваме? Кога сме в състояние да го почувстваме? Някой почувствал ли го от вас и кога му се е случило? Че сме тази жива и безсмъртна енергия, че не сме това тяло. Че наистина сме... Да, енергия сме, но не материална енергия, духовна енергия. Тази светлина, тази жива енергия. Защото когато го почувстваме, вече започваме да се опитваме да го изразим. А колкото и повече да ни говорят за това и да го слушаме и да ни харесва, защото обикновено тези, които ни го говорят, те са го изпитали. Всъщност аз с вас мога да споделя само това и до там, докъдето и аз съм го изпитала. Но когато го преживея вече, там идва и вярата. Идва и вярата, да, това съм. Забравям, т.е. губи се тази свързаност с моята истинска същност, с моята истинска самоличност, но това не значи, че аз не съм това. Връзката е загубена, моята свързаност е загубена, но това не значи, че не съм аз. И затова е хубаво и познанието на Раджа йога, дори да вземем само този начален първи урок, който взимаме в нашата първа среща на началния курс по Раджа йога. Ом Шанти. Аз съм душа, аз съм спокойствие. Дори само в това да останеме. Разбирате ли, в него има много дълбочина. Какво е спокойствие? Спокойствие не е да избягам от света, да избягам от действието, да се уедина. Спокойствието не е самота. Напротив, когато осъзная спокойствието, тази моя истинска същност, тази освободеност от всякакъв вид напрежение, от всякакъв вид насилие. Това е дълбокото спокойствие, което е пряко свързано с това усещане, т.е. да започнем леко по леко да пробуждаме в нас тази наша същност, че ние сме завършени, ние сме цялостни, нищо не ни липсва, защото ние сме го забравили това. Не го чувстваме, не го живеем, не живеем нашата завършеност. Това е Ом Шанти. Дълбоко спокойствие, освободено от всякакво напрежение, от всякакво насилие, от всякакви очаквания. Очаквания отвън. И тази осъзнатост, кой съм аз, ни прави господари на самите себе си. Как ни прави господари на самите себе си? Вече не сме зависими от външни условия, от взаимоотношението ни с други души, дали аз ще се чувствам добре или не. Аз работя върху себе си, припомням си коя съм, активирам своята истина
И в тази позиция аз се чувствам прекрасно. Докъдето и да съм стигнала, колкото и да съм активирала спокойствието. Може да е 5%, но вчера е било 1%. И само това, че днеска чувствам нещо по-различно, вътре в мен идва радост, че се получава. Идва нещо ново, идва едно обновление. Ти става по-смислен. Разбира се, става по-смислен, да. Става по-смислен живот. Аз преди да започна начало си мислех, че съществувам. Не живея. Защото затворени си 6 дена една къща с едни стари хора, и си също неделята и не знаеш как да използваш съвместите. Да. Съм си мислила, че съществувам, не живея. А виждаш ли, работата остава същата. Пак 6 дни. Пак 6 дни ти външно си зависима от същите условия. В нас е по-леко. Браво! Но виждаш, че ти си абсолютно независима от каквото се случва навън. Значи, защото вътре в себе си ти си господар на вътрешната хармония. Ти си господар на своя енергиен дом. Ти си енергия и във всеки един момент ти работиш върху своя енергиен дом, върху своята осъзнатост. И така тези 6 дни не минават на съществуване, нали, от цялата ти седмица да е само 7-я ден и където пак трябва да свършиш много работа, защото е почивен ден. А той е пак един от другите дни, където пак се изразяваме. И виждате ли, оттам идва дълбоката освободеност. Не какво е около нас, а какво е вътре в мен. Вася? То си е така. То си е така. Изобщо не го спорва никой. Не го спорва никой. А тогава, когато сме тъжни, кой е виновен? И самите. Не сме си виновни. Даваме повече сила на нещо, Свързваме се което не е чак толкова. Не мога да се изразя, не знам как да го обясня. Да. Свързвам с един проблем и му давам сила. Давам му сила, защото непрекъснато мисля за него и колкото повече го мисля, захранваш. толкова повече се храни и го правиш по-голямо. големява се и изведнъж се усещам вътре в този проблем и нищо друго не виждам. Слушало ми се преди много години, но съм го преживяла. Разбира се, всички сме го преживявали. И не, че няма да ни се случва, но в момента, в който се случи, какво трябва да направим? Да се убийси. Точно така, точно така. Да си припомня аз кой съм и защо съм в този проблем, защо го захранвам този проблем. Да излеза извън него, да дам това здравословно разстояние. Защото аз не съм проблема. А мога и да стана самата и аз проблем. Има много хора проблеми, така да се каже. Но аз осъзнавам, че аз не съм аз. Оставам на разстояние. И знаете, само оставяйки разстояние, вече проблема може да ни се вижда планина. От планина вече става един, да кажем така, голям камък, но не вече планина. Зависи от каква далечина гледаш. И за това казваме, че в Раджа йога, да, свързано с нашата самоосъзнатост, ние го казваме да непрекъснато да си припомняме кои сме били, кои сме и кои ще бъдем. Защото ние сме безсмъртни души. И сега в този живот, имайки познанието, сме в този процес на самоосъзнаване, на пречистване чрез тези тела. Докато сме още в тези тела, ние се пречистваме, т.е. се освобождаваме от всички илюзии и започваме отново да живеем от позицията на нашата истина, да си припомним нашата оригинална същност и да изразяваме нашата оригинална същност. И казваме спокойствие. Да започнем дори от спокойствие. Във всеки един момент, в който се чувстваме слаби или объркани, е един знак за нас, че сме излезли от нашата позиция, от нашата самоосъзнатост, че сме забравили кои сме. И какво казваме на нашите семинари? Ако не ни гори къщата, имаме 20 секунди да си припомниме и да излезе тази объркана. Значи, когато сме объркани, желателно е да не влизаме в действие. Това е много важно.
трябва... Законно ме Точно. Първо ще се успокоиме, тогава, нали? Нито да се отварим устата да говорим. Точно така. Това също е действие. Това също е действие. Лесно става. И трябва да се упражне. А въобще не е трудно. Въпросът е... Не е трудно. Въпрос... Извинявай, да кажа, никога, това съм го изработила преди повече от 10 години, когато съм ядосана или съм разстроена или по някаква причина нямам равновесие в себе си, бушуват разни чувства и страсти. Обърканост. Това го казваме с думата обърканост. Не се обаждам, ако ще този, който е срещу мен да му обижда, най-лошото да ми да каже никога. Много добра политика. Излизам настрани, да мине малко време, да видя проблема какъв е и след това решавам да се успокоя и след това решавам по какъв начин ще действам. Но никога не отговарям по никакъв начин. Много е важно това. И е важно във всички емоции. Разбира се, започваме в тази обърканост, нали, в негативната, но понякога път знаете ли колко много неща обещаваме в една еуфория, в една голяма радост, да го кажем. Ето пак същото, не? Да, това е пак също, но да го видим малко, защото нали, когато сме в този спад нали, и го виждаме като нещо негативно, ни е по-лесно. Но когато дойде нали, радостта, там сме готови, така да се каже, всичко да дадеме, но после виждаме, че май не става се. Да. Така че и там също. И там също, затова, нали, и в страницата Раджа Йога скоро имахме една публикация, да не взимаме постоянни решения на базата на временните емоции. И хубаво да го осъзнаем това, че емоциите наистина са временни. Защото нали, някой казва, примерно, влюбен съм или обичам. Когато това го наложим на матрицата на любовта, че ние сме любов, оттам вече ще излезе временното и ще остане постоянното, дълбокото. Но нека винаги, когато, знаете ли, затова казваме Ом Шанти, когато виждаме, че някаква вълна ни влече, може да е някаква, както го казваме, радост, но когато виждам, че ме влече, аз трябва да остана в моята позиция на Ом Шанти. Да видя, виж, повлекаме. Пак е една свързаност. Радостта е прекрасна. Въпросът е да не ме повлече. Разбирате ли? Да не ме извади от моето състояние. Защото заедно с тази радост трябва да се вземат и решения, трябва след това да се поддържа и тази ситуация. Нали така? И трябва и аз, от базата на дълбокото спокойствие, както казва Вася, да остана саме със себе си, да взема решението, да видя аз какво мога, докъде мога. Защото, знаете, понякога път даваме едни обещания, които после не можем да ги спазим. И примерно много пъти, нали, всеки от нас ще го види, много пъти в тази, да кажем така, и в тази радост или в тази любов, да го кажем, даваме някои обещания, които не ги спазваме и в крайна сметка другия се, така да каже, се разочарова, а пък и ние сме попречили на неговото духовно развитие, защото много често това е ролята на спасител. Да направя аз нещо за теб, както Вася каза в началото, че много от нас живеят живота на другите. Мога да знам. Така както се мисля аз. Това да обещая нещо, казала съм нещо, аз това ще направя с теб, но ще направя, като се успокоя и виждам, че съм прекалила. Ми се струва по-малко зло, отколкото в този период на чувства, да направя нещо, защото думите могат да ги взема обратно. Разбира се. Когато го направя, не мога да го върна. Разбира се, вече когато го правим, кармата е съвсем различна, със съвсем различна тежест, от когато го казваме. Разбира се. Тежестта е съвсем различна. Съвсем други са мащабите. Абсолютно верно е, но защо го казах аз това? На базата на какво се е случвало с мен, нали? Защото всеки се споделя неговите преживявания и аз на базата налагам, така да се каже, матрицата на познанието в моето ежедневие и оттам виждам и при мен какво се случва и какви грешки, нали? В крайна сметка съм правила, които, както казва, кой го каза? Таня каза, Препина, трябва да филтрираме, за да можем да всеки ден по-добре да се изразяваме.
Да, и защо стигна до думите? Защото знаеш, че душите са много слаби и очакват от другите. Разбираш ли? Очакват от другите. И когато аз съм казала нещо за другия, това е 100% иска да се изпълни. А знаеш ли, аз може наистина да съм искала, но в момента са други обективните условия. Разбираш ли? То вече не зависи от мен. Но иди обясни на другия, че не зависи от мене. Аз съм го казала, да, точно за това говорим, когато му изнася. Вече съм го казала и щом съм го казала, то трябва да се случи. И затова казваме да живеем осъзнато. Да осъзнаем в кое време сме. Във времето на голямата негативност. И ние душите в този живот имаме тази задача от този мрак, в който всички сме изпаднали. В този мрак да активираме отново нашата светлина. Имайки тази осъзнатост, какво осъзнаваме? Осъзнаваме, че ние не сме сами. Ние не сме сами, затова е много важно да се освободим от егото. И затова е много важно да усетиме. Затова деня трябва да започне с медитация. Медитацията да е в нашия живот. И винаги това ще го чувате от мене. Било на семинари, било по скайп. Защото в медитация аз усещам спокойствието. И вече когато говоря за спокойствие след това и когато го търся в моето изразяване, аз вече имам отправната точка. Имам това мое преживяване. И от това дълбоко спокойствие аз започвам леко по леко отново да се свързвам със своята роля. И започвам леко по леко да живея своя живот. И колкото и някоя моя дълбока привичка да ме дърпа, примерно, ролята на спасител, да тръгна да живее живота на другия, аз вече съм в състояние една спирачка да използвам. Защо? Защото не е добре и за другия. Вижте го и така, по някой път си казваме, добре, може би егоизъм. Не е добро за другия, не е егоизъм. Не е добро за другия. Той си има неговия път. Трябва да си направи неговите грешки. Смисъл, например, да изпълниш това, което си обещал в своя реалност. Много често се получава това. Аз, например, съм създала много големи неприятности в живота си, защото бях възпитана така. Кажеш ли нещо, думата ти е закон. И за това ми се наложи, сама си наложих това, да не обещавам, да не бъде в момента, в който имам някакви чувства, радост, тъга, яд, гняв. Каквото ще да е, в момента не се обаждам, за да предпазя себе си, защото стигнах до момента да живея живота на другите. Всички да очакват нещо от мен. В тази ситуация по-добре да съм го казала и аз се чувствам задължена. Знаете ли, в крайна сметка сме задължени и може би това, което казва Таня, е най-доброто. Аз също стига да мога го правя. Стига да мога да го правя дори в моя вреда. И знаете ли, хубаво да го направя, ако мога да го направя, да е в моя вреда, за да, както казва и народа ми, остави обица на ухото. Да се научим унака. Да, и в момента вече казвам до тук. Тук повече това не. Но знаете ли какво става? Пак го правиме. Грешки. Нека да сме честни. Пак го правиме. Но го правим вече в по-мек вариант, защото имаме едно на ум. И викам, тръгвам да го направя, дай да видя. Но вече имам едно на ум. Да. И вижте, точно това е. Точно това е, както казваме, златната среда. И точно духовността е това. Самоосъзнатостта е това. Аз да съм в тази осъзнатост, да мога във всеки момент, както се казва, да чувствам, да имам този аромат на ситуацията, за да осъзная. В момента трябва още търпение да приложа или е дошло времето на действие. Като нещо съм казала, продължавам до там или казвам точка, до тук беше, не мога повече. Или да го завършим, да сложа точката и оттам не мога повече. Но това всичко идва, когато аз съм дълбоко в своята позиция. Знаете ли, получава се тази, когато от мене това се изисква. Аз да мога да се позиционирам, доколкото ми е възможно в момента. Но знаете ли, казваме, че Бог обича честните деца. Значи, аз да направя от цялото си сърце, както се казва, с много любов, с много голяма честност и откритост, да се постарая да се позиционирам колкото по-добре мога в моята истина. Може 1%. Но тази честност и това дълбоко желание вече в мене как се изразява? В една отвореност. Когато съм отворена, давам място
божествената мъдрост. Нали, знаете колко пъти в такива ситуации ни идвала помощта. И защо ни идвала помощта? Защото в тази отвореност ние вече сме свързани. Сме свързани, защото виждай божествената енергия, че ние сме готови. Защото ние сме направили първата крачка. Ние сме направили първата крачка и не е само желанието, но се и освобождавам. Освобождавам се от всичко, което, примерно, бих искала аз така и така да бъде. Освобождавам се. И дори за нещо, което чувствам и някаква болка вътре в мене, но минавам и над тази болка, защото осъзнавам какво е. И някакъв страх, че нещо ще изгубя. И когато влизам навътре в моето осъзнатост, коя съм, че аз съм вечна и безсмъртна, аз съм дълбоко спокойствие, т.е. пълнота. И от тази позиция на пълнота аз няма какво да губа. Но е въпросът да го направим този скок. Знаете ли, може някъде да има този оттенък и този призвук на безпокойство и на страх, че нещо губа или нещо, някакъв проблем, така да го кажем, и нещо ми върви добре. То ще седи така като един шум. Важното е ние да не се свързваме с този шум. Затова казваме, когато съм в осъзнатост, шума е на лице, но аз не се свързвам с шума, както преди малко каза Вася, с проблема. Аз съм в своята позиция. Да. Вижте, това е много важно. Това казваме осъзнатост. Не си затваряме очите, съществува, но е шум. И аз знам, че за да мога да отстраня шума, трябва да активирам в себе си тази дълбока тишина, тази вътрешна мъдрост, откъдето ще излезе силата, ще излезе светлината и наистина виждаме, че шумът е излишен. Но преди вече да го видя, т.е. с третото око и да го почувствам дълбоко, първата крачка е това мое твърдо решение, че е така и го правя, както го каза Вася. Оставям шума извън мен, не се свързвам с него и се свързвам с моята истинска същност. И тогава идва помощта. Помощта не идва, когато аз съм вътре в този шум. Каквото и да било. В този смисъл са тези временни емоции, за които говорихме. Нали? Защото имаше един въпрос от наша приятелка, нали, че всички емоции са временни. Да, всички емоции в този смисъл, за който говорихме сега за емоции, са временни. И радостта ще премине, и скръбта ще премине, и страхът ще премине. И всичко това наистина е временно за тези емоции. И затова, знаейки, имайки тази дълбока осъзнатост, че са временни, защо да се свързвам с тях? Защо да се оставя да бъда повлечена от тях? Аз оставам в моето дълбоко спокойствие. Защо? Защото само там аз чувствам силата си. И е много просто. Аз съм енергия. И енергията, за да е силна, трябва да е концентрирана. Както примера с лазера. Този лъч, за да е силен и да прави всичко, каквото прави, да бъде използван за толкова много положителни неща, нали? И да помага толкова много и в медицината и навсякъде, трябва да е концентриран. Така че ние сме добри души, ние сме души с добри намерения, но трябва да станем и силни души. За да станем силни души, ние трябва да направим тази крачка в това вътрешно позициониране. И това вътрешно позициониране е тази самоосъзнатост. Да не забравяме кои сме. И знаете ли, има много начини, които можем и по-практически, нали, на практика, така с едни, как да го кажем, да се изрази на практика по много забавен начин. Ние си го казвали и друг път. Тук, знаете ли, нещата са прости, въпросът е да ги прилагаме на практика, нали? Не преоткриваме нещо, просто си припомняме. И едно от нещата е да гледаме и на другия като на душа. На всеки един. Гледаме като на душа. И знаете, да го започнем и още от по-практично. Във всеки един да намериме неговата специфичност. В смисъл,
там, където той е добър. Защото вижте, колкото една душа да е в нейната тъмнина, тя има своята роля тук. И само това, че съществува, има своята роля и ние трябва това да го оцениме. Колкото повече се концентрираме в положителното, защото по някой път, знаете, ни е трудно да влеземе вътре в нас. Защото сме свикнали от толкова много прераждане да гледаме навън. И ако в някой момент ни е трудно да влезем в нас и да работим върху нашата си хармония, една първа стъпка може да е тази. Да видя в другия положителното, в другия неговата специфично, да видя светлината вътре в него, въпреки колкото и мрак да е. И знаете ли, в момента, защо? Защото по този начин аз душата се концентрирам, аз съм енергия, аз се концентрирам и влизам в този режим. И като влезе, вече после е много по-лесно да влезе и вътре в себе си, колкото и мрак да има в мене, в този момент колкото и шум. И защото вътре в мен може да има едно цунами от временни чувства. Да, те са временно, но те правят цунами в мене. И за да мога аз да събера силата да се освобода от това цунами, ми е необходимо да се концентрирам. По някой път, ако ни е трудно да се концентрираме, да направим това упражнение с другите. Тази концентрация. И даже в момента, в който се концентрираш и в другия, забравя за малко и твоите проблеми, нали, и твоите емоции. Така че, такива малки трикчета да го сложа в кавички, да можем да се освободиме от цунамито в този момент. Нали, да излезем малко извън него, за да можем после да влезем в него и да се освободим от него. Тези дълбоки вдишвания също вършат работа. Разбира се, дълбоки вдишвания. И е много, много полезно и точно това, понеже го казваме, едно вдишване или едно, нали, можем дори в ритъма на сърцето. Вдишване в ритъма на сърцето и една мисъл. Една светла мисъл, една постоянна мисъл. Спокойствие. Пълнота. Освободеност. Съвършеност. Но кой както му е удобно. Хора са го знаели без да правят йога. Добро 10, да кажеш нещо. Добро 10, точно така. Но ние нищо друго не правим, освен да се завръщаме, да се припомням към нашата оригинална същност. И да, защото виждате в момента колко бързо върви спада. В предишни животи, в стари времена, както казваме, спада е бил по-плавен. Сега изведнъж е много рязко и затова вижда, дори в един живот виждаме каква е голяма разликата между нашите детски години и сега какво. Значи в рамките на 30 години какво се е случило. Спада е много рязък. Но в същото време и възхода става все по-лесен. Защото идва тази осъзнатост, че не сме сами. Идва и тази помощ от светлата енергия. Идва и тази божествената помощ. Защото колкото е по-дълбока негативността, толкова божествената сила слиза по-близко до нас, за да може да ни издърпа. За да може да ни издърпа, тя трябва да види една ръка. Една ръка, че протегваш. Да. Ако аз седа само, дори да искам помощ, но не съм протегнала ръката, няма да я получа. Няма да получа смисъл, няма да... Къде знаят за какво стоиш? Да, точно така. Затова казваме, първата крачка е от нас. Първата крачка е от нас. И преди да направим първата крачка, пак основата е тази осъзнатост. И знаете, когато я губим осъзнатостта, влизаме в този режим на съществуване. Но ако искате за малко да го видим и този режим на съществуване, какво се получава? Аз душата съм заспала, така да се каже. Третото око е затворено, интелектът ми е затворен. И има един автоматичен пилот, който от какво се определя?